Добър вечер, начало на Алтернативата. Благодаря ви за доверието и подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Предаването се излучва с помощта на вашите дарения. Гледате ни по ETV, TV Стара Загора, Пловдивската обществена телевизия и социалните мрежи, Facebook, YouTube, но може да ни слушате и по Дарик Радио. Темите днес – складовете с слънчоглед са пълни, но пък производители на олио затварят. Какви са причините и какво могат да очакват потребителите? И още, страхуват ли се управляващите от въпроси? Защо журналисти отново останаха без достъп до депутатите. На финала, 3 месеца от началото на новата власт и на прага на местните избори. Забравиха ли управляващите за борбата с корупцията? Започваме. Първата тема звучи почти абсурдно. Складовете са пълни със слънчоглед, но производители на олио твърдят, че може да затворят. Какво става? Гост на Алтернативата е Георги Койнов, който е финансов директор на едно от най-големите преработвателни предприятия у нас. Здравейте, добър вечер. Здравейте. Какво става? Какъв е този абсурд? Пълни складове, но пък вие заплашвате, че може да затворите. Ситуацията е наистина абсурдна и затварянето не е заплаха. То беше вече факт за един от нашите заводи в средата на месец август. И се стигна до тук след поредица от събития, които бяха необмислени от страна на държавата, по мое мнение. И изпаднахме в наистина невероятната ситуация да не можем да набавим суровина за непрекъснатото функциониране на нашите заводи, така както сме го правили винаги до сега. Добре, дайте да се върнем тогава в началото. Кога започва всичко? Откъде идва тази причина за този абсурд? Да, ще обясня как се стигна, какъв беше ходът на събитията, за да се стигне до тук. Всичко започна с избухването на войната в Украйна, което предизвика много остър ръст на цените на всички земеделски стоки. Този ръст беше причинен поради нарушените логистични вериги. Факта, че Украйна буквално от днес за утре не беше в състояние да изпраща земеделски стоки през своите пристанища и сухопътните канали, създаде един краткосрочен недостиг на суровини, благодарение на което цената на всички тези суровини буквално се удвои. Впоследствие нещата се отрегулираха, беше изключена и зърнената сделка с участието на Русия, ОНЕ и Турция, благодарение на която се възобновиха доставките на зърнени култури от Украйна. Това започна постепенно да движи цената в посока надолу. Това беше логично развитие, защото краткосрочният шок беше вече преодолян. И цените започнаха да се завръщат към, да ги наречем, средните си исторически нива. През лятото на 2022 и по-специално септември месец 2022 беше ужината реколтата от слънчоглед в България. Тя беше доста добра като качество и количество, малко над 2 милиона тона са официалните данни за реколтата на тази кампания. И тези количества обаче не се насочиха директно към пазара, а земеделските производители взеха решение да задържат тази стока в очакване на по-високи цени. По това време се смяташе, че войната ще премине през следващ етап на ескалация и това може да предизвика отново покачване на цените, точно така както при избухването и в края на февруари месец. По това време, септември 2022, цената на слънчоглед беше около 1200 лева на тон. Цена, която надвишаваше комфортно производствените разходи на един тон слънчоглед. Но въпреки това, земеделците взеха решение да задържат тази стока, което, разбира се, е тяхно право. Впоследствие цените обаче се движиха единствено и само надолу. И този спад продължи буквално до средата на юни месец. Като в края на март вече започна да става така проблема по-осезаем, в смисъл, че очакваното покачване на цени явно няма да се случи. И очевидно всеки, който беше задържал някаква земеделска продукция, беше пропуснал да спечели едни сериозни печалби от своето обаче производство. Обаче имаме и намеса на държавата. Така, в края на месец март държавата започна да затруднява вноса на слънчоглед
от Украйна. Този внос на слънчоглед всъщност беше нужен на нас, преработвателите на слънчоглед, точно поради тази причина, че земеделските производители задържат своята продукция и ние, за да функционираме безпроблемно и на пълен капацитет, имахме нужда от внос на суровина от пазари извън България. Украйна беше добър източник на суровина и естествено ние се възползвахме от това. В края на месец март обаче започна една кампания от бившият земеделски министър от Земеделското министерство, която целеше очевидно ограничаване на възможността за внос. Тя се състоеше в допълнителни проверки за качество на всеки един камион, който преминава границата, които, обърнете внимание, отнемаха от 20-25 работни дни. Разбирате, че това е невъзможна формула, по която един камион може да стои 20-25 дни и през това време да трупа разходи и огромни суми за неустойки, докато излязат анализите на качеството на тази стока. След това обаче зърнопроизводителите си издействаха от държавата забрана, така както това се случи в няколко други европейски страни. Точно така. Този момент съвпадна с инициативата на Полша. Те са основният двигател на тази забрана, които по, така предполагаме, чисто вътрешно-политически цели искаха да ограничат вноса на земеделски стоки в Полша. И без на практика никаква причина България реши да бъде солидарна на това нещо и се присъедини към идеята. Тя не реши да бъде солидарна, имаше доста силен натиск от страна на земеделците. Между другото, те и сега излязоха с декларация, в която казват, че преди жътвата на слънчоглед и царевица те са много обезпокоени дали забраната за украински внос ще бъде удължена и след 15 септември. До 15 септември имаме забрана за внос на украински слънчоглед. Вие сте напълно права. И настояват, даже мисля, че министъра ще се срещне с тях и има такава среща. Ние също подозираме, че за действията на държавата март месец са били земеделските интереси основно, защото за разлика от другите 4 държави, за които Европейската комисия наложи забрана за внос от Украйна, България първо нито е гранична държава с Украйна, за разлика от всичките други 4. Второ, България има много голяма за размерите си преработвателна индустрия на слънчоглед, като никоя друга от тези държави. И най-важното, българската индустрия е 100% българска собственост. Тоест тук всички преработватели, без изключение, са българска собственост. Добре, сегашната нещо, ситуация не е как изглежда? За другите 4. Да, как изглежда сегашната ситуация? Имаме един срок 15 септември. До 15 септември е забранена вноса на украински слънчоглед. Вие чакате дали ще падне или няма да падне. Има отново натиск от страна на зърнопроизводителите. Но към момента вашия сектор как изглежда? Тоест, вие преработвате, затваряте. Какво се случва? Ами, нашият най-голям завод, който между другото е най-големия в България, в село Разделна, затвори в средата на август месец. Защо затвори? Заради липса на суровина. Липса на суровина, но складовете са пълни. Защо не купите от българските производители и разяснете каква е разликата в цените? Разлика в цените няма. Цената на слънчогледа е една. Това е международната цена на слънчогледа. Ние не го делим на български, румънски, украински. За нас слънчогледа е един и същ. И цената, която ние предлагаме, е винаги една и съща. Каква е тя? Няма демпинг. Цената на международния цената пазар, който на международния в момента пазар, колко е? И в момента е около 760, 70, 80 лева на тон, доставено в района на пристанище Варна. Това е международната не е цената на украинския, пак да повторя слънчоглед, а цената на международния пазар. А българските производители за какви цени настояват? Да, още веднъж много е важно, че цената е винаги една и съща, без значение дали произхода му е украински или български. Така, земеделските производители твърдят, че техните производствени разходи са много по-високи, около 1000 лева, това е тяхно твърдение, и настояват това да бъде цената, на която те реализират продукцията си. Разбирате ли, че това е огромна разлика, която няма как да бъде компенсирана.
Ние работим на международен пазар, нашата продукция е почти изцяло за износ, където се конкурираме с най-големите търговци и производители в света. Нашите маржове са сравнително малки и няма никаква теория, по която ние можем да платим цени различни от пазарните международни цени на слънчогледа. Какъв е капацитета на българската промишленост, българското производство на олио? Цялото, не само на вашето предприятие? Цялата преработвателна индустрия може да преработи 3 милиона и половина тона слънчоглед за производство на олио. В допълнение може да преработи 700-800 хиляди тона за производство на белена ядка. Продукта, който се използва от... Тоест ние винаги внасяме, защото зърнопроизводителите не могат да осигурят толкова слънчоглед в България. Точно така. Допреди 10 години или малко повече от 10 години България била нетен износител на слънчоглед. След обаче инвестициите в преработвателни мощности, България постепенно успява да акумулира цялото вътрешно, да преработи цялото вътрешно производство и в допълнение става нетен вносител, именно защото се нуждае от допълнителни количества, за да натовари мощностите си. А тези инвестиции са направени тук именно с тази идея, че региона е голям производител на слънчоглед и тази суровина съществува в региона на Черно море. Тя може да бъде доставена в България, преработена тук, добавената стойност да остане при нас в България и стоките да бъдат продадени за износ. До този момент ви откъде взимахте слънчоглед? Това са нещо в складовете ви или... Имаме ограничени покупки от България, нали, защото все пак някакви сделки има, но те са съвсем малки размери. Допълнително, но те са пак на тези международни цени. Разбира се, цената винаги е най-съща. Допълнение имаме сделки с примерно в Румъния или Молдова, някакви малки количества успяваме да внасяме от държавите, от които е разрешено в момента. И сега как виждате вие разрешаването на този спор? Въобще водили ли сте разговори с зърнопроизводителите? Ами да, ние бяхме заедно на една среща, в която не можахме да сближим позиции, защото в нашите очи ситуацията изглежда последния начин. Те са спекулирали с цената на слънчогледа, произведен септември месец 2022 година. Тази спекулация е била неуспешна и сега търсят някой, който да плати сметката и смята, че ние сме този, който може да го направи. Но това не отговаря на бизнес логиката и няма индустрия, която би могла по подобен начин да съществува. В този смисъл няма решение, което така с магическа пръчка да може да разреши създалата се ситуация, но важното тук е, че ние с тях сме добри партньори и винаги сме били и през годините до сега винаги сме успявали да преработим целият български слънчоглед, който е произведен в България. Не е останал такъв непродаден, плюс много по-голям внос, отколкото имаме в момента. И до сега никога не е имало проблем, както знаете. Добре, те пак искат удължаване след 15 септември. Казва, че състоянието на сектора е трагично. Единственото обяснение е, че това е опит от тяхна страна да притиснат производителите и да ги принудят да плащат по-високи непазарни цени. А защо винаги успяват зърнопроизводителите? Имате ли ваше обяснение? Не се ли получава така годините назад, като върнем? Винаги те са тези, които получават най-много помощ или може би бъркам? Това не мога да кажа. Преработвателната индустрия не получава субсидии. Функционира на изцяло пазарен принцип. Е, свързани сте до толкова, доколкото взимате от тях, нали? Имате представа, проверките през годините доказваха Бентлите и какви ли не още? Вижте, те водят бизнес, който не е лесен и който си има своите рискове. В годините, в които са добри за тях и които те печелят, те са свършили добра работа и имат право да изхарчат тези пари за каквото преценят. Но когато дойде лоша година, това не може да бъде за нечия чужда сметка. Може ли да кажете каква е ситуацията обаче в страните, в които също има наложена забрана за внос на украинско зърно, украински слънчоглед? Полша, Унгария, вашите колеги там спират ли работа? А сега голямата разлика там е, че в Полша и в Унгария
преработвателните предприятия са собственост на големи мултинационални групи, които имат заводи освен в тези две държави и в други държави от Западна Европа, например Германия. И доколкото няма забрана за внос на слънчоглед в Украйна и имат свободата пък количествата слънчоглед да бъдат транзитирани през Унгария и Полша, това, което се получи нетно, е, че украинският слънчоглед, вместо да се преработи в периферните, да ги наречем, до Украйна държави, сега просто преминава през тях транзитно и се преработва, например, в Германия и в другите държави от Западна Европа, които, обърнете внимание, са традиционен пазар на българските преработвателни предприятия. Тоест, ние сами си създадохме един проблем, от който наистина никой не печели, а преработвателната индустрия страда. Министър, какво ви каза? Министърът се опитва да намери някакъв баланс в тази ситуация, но ако трябва да сме честни, за него ситуацията е наследена и не... Наследена, но може не. Да реагира и да поправи грешките, ако има такива, нали? Затова е министър. Или вие го търсите някакво извинение? Не, напротив. Всъщност, по информация от медиите, в миналата седмица... началото на миналата седмица е имало среща на земеделските министри в Испания, където, доколкото разбираме, той е повдигнал темата в частта със слънчогледа и е заявил по-скоро готовността на България да поиска отпадането на слънчогледа от забранителния списък. Така че в този смисъл явно има някакво развитие и разбиране от негова страна за същността на проблема. Колко служители сте освободили вие? До момента нито един. Всички са в процес на изчакване, защото ние наистина се надяваме, че проблема ще се разреши и че ще имаме достъп до суровина, без значение откъде е тя. Ако не се разреши ситуацията в петък, какво ще стане след това? Ами продължаваме с пълни сили по възможностите ни да набавяме суровина. Разбира се, само на пазарна цена. Откъде можете да добавите, да? След като българите... Извън България, другите места са Румъния и Молдова, както вече споменах. И докато можем да захраним заводите, те ще работят. Когато вече това не е възможно, спираме заводите и преминаваме към освобождаване на хора. Колко са заводите в България? Има ли такава информация? Във вашето сдружение, например? Може би са повече от 15, точно бройка сега не мога да кажа, по-големи и по-малки. В сектора със сигурност са заети над 10 000 човека директно и поне още толкова в периферни дейности. Например, транспортния сектор е много тясно свързан с нас, защото транспортът на тези стоки се случва с камиони и там трябват огромни количества. Потребителите обаче ще бъдат ли засегнати? По какъв начин, ако забраната остане и след 15 септември? България вътрешно е много малък консуматор на олио спрямо това, което произвежда, дори само вътрешно в България. Обаче аз не очаквам да има недостиг на олио за българския потребител. А по-високи цени? Ами, цените зависят директно от международните. Така че ако цените на международния пазар са по-високи, тогава сигурно ще има и по-високи. Ако благодарение на забраната се стигне до създаване на някакъв временен дефицит, така че преработвателните предприятия по една или друга причина трябва да купуват по-скъпо от пазарната цена, естествено, че това ще рефлектира и... Колко пъти може да рефлектира върху цената в момента? Не, това не мога да кажа, но смятам, че ефектът не би бил голям. Сигурно сте правили изчисления? Не мисля, че ефектът би бил голям. Добре. Просто защото никой няма да плаща. Добре, няма да кажете, следим ситуацията и това какво ще се случи след 15 септември, когато всъщност трябва да падне забраната за внос на украински слънчоглед. Георги Койнов, гост на Алтернативата. Благодаря ви. Здравейте, on 20 September I'm playing Chopin Piano Concerto No. 1. I'm so honored to be able to celebrate Bulgarian Independence Day. I'm very looking forward to seeing all of you. Thank you. Drago Daria. Ciao.
за размяната. От началото на новия политически сезон депутатите заседават, знаете, в нова сграда на бившия партиен дом. Според журналисти обаче, въведените нови правила за тях затрудняват събирането на информация и общуването им с народни представители. По темата ще говорим сега с Пламена Игнатова, тя е парламентарен репортер на Клуб Z. Здравейте, добър вечер. И така, откъде е този проблем? Какво ви затруднява? Ами, проблема е малко или много наследен, тъй като много отдавна, знаете, още през 2020 година беше направен опит за преместване в партийния дом, той се осъществи. И още тогава беше ясно, че по-голямата част от парламентарните групи така се опитват да се дистанцират от медиите, ако мога така да се изразя. Това виждаме и в момента. Но имате нови условия, доколкото беше обявено. Да. Не сте в мазето, не, не под земята. Да, да. Редно е. Комфортни условия редно, имате. Редно е да се отбележи, че за разлика от предходния път, този път от администрацията са се постарали да осигурят по-голям комфорт на работа на медиите. Премахнати са онези турникети, които така ги имаше преди няколко години и съвсем ограничаваха нашия достъп. Но същината си проблема остава същия и то е, че ние нямаме онзи свободен достъп до народните представители, който имахме в тържествената сграда. Защо е нужен този достъп? Ами за много хора, може би, това е така релевантен въпрос. Той е нужен по ред причини. Било то дори само да наблюдаваме процесите, които се случат в тази сграда. И аз това при разговори с колеги съм го давала за пример. Ако ние, например, не виждахме кой влиза и кой излиза в стаята на председателя на Народното събрание, когато се водиха преговори за съставяне на правителство, финалните такива, нямаше да знаем, че там участва ДПС. Просто имаме този физически контакт, който по него съдим как се задават темите за деня, кой с кого комуникира, какви евентуално неформални разговори се водят. И оттам ние можем вече да правим някакви изводи, съответно да задаваме въпроси открито в неофициален разговор с парламентарни групи и народни представители и да свеждаме тази информация до съответно читатели. Може да се обърнете към пиарите, например. Така. Смеете се, да, също се смея, но да, обяснете ролята на пиарите в нашия политически живот в последно време, в последните години. Без да генерализирам, защото има много отзивчиви пиари, с които ние сме в непрекъснат контакт и те много помагат, но в последно време, както казахте и вие, в голямата си част ролята на пиара се свежда до това да пречи на журналиста, не обратното. Не могат да бъдат избегнати. А защо се получи така? Тази роля на пиарите в последните години. Смея да твърдя, че примерно преди 5-6, специално да кажем от Демократична България, можеха да се намират събеседници без пиара в последно време. Ами те, причините вероятно са комплексни. ГЕРБ също в началото Така, нали, тук всички участници са замесени, в това число и медиите, и начинът по който ние подхождаме, и това, което излиза като резултат и така нататък, и ролята на социалните мрежи, която ни елиминира малко или много с тези стримове на политическите представители, които свеждат така еднопосочно някакви мисли. Причините са наистина много и може би трябва специално предаване да отделите за това. Но е факт, че ти не можеш да разчиташ на пиар, както в моя случай, да се здобиеш с неофициална информация. Нали, това абсолютно веднага компрометира твоя източник на информация, след като си се обърнал за позволение към пиара, за да разговаряш с някого абсолютно неформално. Ти съм много мълчалива в последно време всички. И това го има, да. Освен ако не е в техен интерес. Добре, вие какво правите? Значи, за този проблем говорите от началото на политическия сезон. Имаше депутати, между другото, които ви подкрепиха, или поне аз съм чела постове на такива. Имаше и такива, които казаха ми какъв е проблема. Какво правите от тук нататък? Ами, ние като колеги се организираме, за да поставим съвсем така цивилизовано някакви искания пред политическото ръководство и администрацията. И те са свързани както с част от битовите условия, нали, които все пак, държа да отбележа, се
опитват от администрацията да подобрят. Вече сложиха един екран отпред пред залата, може да се следи какво се случва, интернета се подобрява и така нататък. Но все пак ние сме решени да изложим тези искания в писмена форма и да водим диалог. И как си представяте достъпа ви до депутатите? Има ли въобще такова решение, възможности? Защото все пак коридорите и тази сграда изглежда по различен начин, не като сградата чисто архитектурно предполага, че ние в момента сме разположени на 3, даже на 4 етажа, дори на 5, нали, ако броим бюфета и там, където се намира пресцентъра. Така че обективно е доста по-трудно. За мен лично поне имам два варианта. Един е да се отвори достъпа до кулоарите и втория е все пак да се помисли за правилата, които и към момента доста често не се спазваха. Говоря за правилата по отношение на акредитациите и онези колеги, ако мога така да ги нареша, които системно ги нарушаваха и заради които на практика в момента страдаме всички останали, които си вършим добросъвестно работата. Какво имате предвид? Имате предвид, че когато застанете да питате, какво? Има такива, които... Не само това, когато си застанал да попиташ и някой се надвиква с теб поне ясно какви причини, но и има колеги, които нахлуват в стаите на парламентарните групи, дори и на по-интимни места, в които човек се осъмотява, които записват съвсем откровенно неформални разговори, които се водят в кулоарите, в това число и между така журналисти и народни представители, което не е коректно и не е професионално. Това обаче не може ли да го решите, без да занимават администрацията на парламента? Ами парадоксът в тази ситуация е, че администрацията, така пак не искам да генерализирам отделни хора от администрацията и политически представители, с които аз поне лично съм разговаривала, твърдят, че това е така саморегулация в гилдията. Само, че не гилдията издава акредитации за институциите, нали така? Ама може ли за журналисти да бъде пък забранен достъпа? Ще ви дам пример. Имаше такъв в Министерството на финансите. Бяха спрели един дългогодишен, мисля 20 години финансов репортер. Стефан Антонов, да, колеги сме познаваме. Който е отразявал финансите и не бяха спрели. Тук говорим за две съвсем различни неща. Стефан Антонов, доколкото знам, не е нарушил нито едно от правилата на акредитацията. Там по-скоро, може би, на финансовия министър не му се нрави това, че Стефан по принцип е критичен. Ама няма ли да поощрим администрацията в Народното събрание да действа по този начин и след това да ограничи пък други критични журналисти? Затова казвам, че тези правила трябва да се изготвят много внимателно и трябва да се изготвят съвместно с нас, нали, на база на тези предложения, които ние евентуално бихме изготвили. Въпреки, че пак казвам, не е наша работа да определяме точния режим на достъп. В интерес на истината, който иска, може да влезе в сайта на Народното събрание. Сега също има елементарни правила, които са описани там и които доста често не се нарушават. Аз разбирам, че политиците не искат да пипат медиите и е съвсем редно. Винаги са се пазили от това. Но съм убедена, че гилдията би застанала зад едни правила, които правят и нейната работа по-лесна, а не както е в момента по-трудна. Добре, да използвам това, че сте политически репортер. Как ви се струва новия политически сезон? Освен новата сграда, по-трудния достъп. Как започна той за вас? Въобще, какво мислите? Кои са хората, които ни управляват? Как ни управляват? Какво показаха те в Народното събрание? Ами той на практика новия политически сезон така тепърво набира скорост, доколкото виждам има заявки да бъдат приети важни закони, които са свързани с Шенген, еврозоната и съдебната власт. Дявол е в детайлите обаче, предстои да видим. Все пак да не забравяме, че предстоят местни избори, които може би ще окажат някакво влияние върху дебата в Народното събрание. Стабилно ли ви се вижда това управление обаче? Да. Да. Защо? Много хора казват, те могат да се разпаднат преди и след изборите. Ето сега следват избори на места, започва да се нападат. Ето София, Бургас също, Пловдив вероятно. Ще има сблъсъци между ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България. Ами, те сега наблюдавам, че има повече сблъсъци между Продължаваме промяната и Демократична България покрай. Това го има. Да. Сега,
За мен първо това са напълно нормални неща. Все пак става въпрос за местни избори и за не коалиция, така да се каже. Ако се породи някакво напрежение, то по-скоро ще бъде по уста София, която е и така най-голямата енигма на тези избори, но голямата картина надали ще се промени след 29 октомври и там, когато се падат балотажите. Защо на какво се дължи тази увереност, че сглобката е стабилна? Да. Какво? Заработиха? Влязоха в схеми? Започнаха си разпределят постовете по-нормално? Какво? Ами сега, в момента, в който постовете не се разпределят по-нормално, както казвате вие, виждаме един Бойко Борисов, който сутрин в 9 без 10 казва, ей, тези там искат да узурпират цялата власт. След което сядат на някаква лидерска среща, които редовно се провеждат и за голяма част от тях дори може би не разбираме. И изведнъж се оказва, че всичко е наред. На следващия ден Бойко Борисов е доволен. Така че, да, докато не се осъществят тези най-важни реформи, за които те са дали заявка, макар слагам тук Конституцията на страна, защото там никога не знаем какво може да излезе накрая. Това го гледахме вече преди 2014-2015. Няколко пъти го гледахме. Конституцията е променена. Но има няколко неща, които така държат тази сглобка и те са над партийни. Разбирателството по отношение на регулаторни органи, служби и така нататък също е част от уравнението. И докато те се разбират по тези въпроси, не виждам причина. Шенген, еврозоната, това ли ни е целта или това е нещо, което е запред хората, пък ние си имаме други цели назад? Няма никакъв проблем двете неща да вървят паралелно. Първо, по отношение на Шенген, всеки иска да си закичи тази значка на ревера. Имаше очакване за октомври. Така онзи ден в едно интервю премиера Денков вече насочи, така отложи евентуално датата за декември. И както казва, той има работа, която трябва да свършим, което е факт. В това число и все още имаме на практика неработещ механизъм за контрол над главния прокурор, тъй като прокурорската колегия на ВСС все така отказва да назначи избрание, значи адхок прокурор, а тези, който трябва да разследва Сарафов. А тези неща се виждат отстрани. Ролята на ДБС е преувеличена ли е? Не мисля. Не? Да. Доста често виждаме представители на ДПС да участват в лидерски срещи, в които принципно не би трябвало да имат роля. В петък също имаше такава среща. Точно и отново участваха представители на ДПС. Да, която лидерска среща беше обяснена с новия политически сезон и евентуалното очакване подкрепа, макар от ДПС да се очаква подкрепа само единствено за конституционната реформа. А вие разбрахте ли какво стана? Как така от едни ужесточени спорове, обвинения и там всичко, което чувахме, мафия и така нататък, Магницки, изведнъж всичко се забрави. Няма. Аз не чувам от парламента сега да се споменава нито за мафия, нито за корупция. След малко се надявам да имаме събеседник Константин Бачийски и него ще попитам, но вие разбрахте ли какво стана? Как така цялата тази война приключи за един месец, един ден? Ами аз подозирам какво ще ви каже господин Бачийски, че така в името на националния интерес е наложило да се работи, което така не е непременно невярно, но подозирам, че тази тема ще изкочи отново в момента, в който някой има интерес да я поднови. Тоест, ако сглобката се разкърца. А за сега предвиждате, че ще си изкара следващата смисъл ротацията, която трябва да се направи. Между другото, тя ротацията започна още в петък с смяната на шефа на правната комисия, но пък не беше сменен председателя. Стана ли ясно защо? Ами защото всъщност това стана малко така в миманса покрай целия хаос. Защото в последствие, още покрай воденето на преговорите за съставяне на правителство, се разбраха в крайна сметка, че тази ротация ще съвпадне с ротацията на министър-председателите. Тоест, Никола Минчев ще стане председател на парламента в момента, в който Мария Габриел стане министър-председател. Останалите групи как ви изглеждат? Възраждане? Дали на места тази нова управляваща коалиция не вдига рейтинга на Възраждане? Ами тя непрекъснато го прави волно или неволно, в това число и с така предложението 24 май да стане национален празник, скрепено в основния закон.
Но това е неизбежно. За мен Възраждане е партия, която винаги ще намери повод да излезе напред. Просто до сега имаше така, топката се вдигаше свише, нали, с COVID, с войната в Украйна, инфлацията в последствие и така нататък. Така че Възраждане е това, което е, и тя вероятно ще остане такава. А има такъв народ и БСП? За БСП, доколкото виждам в момента, враг е всеки. Тя не може така да канализира кого да атакува на практика. Атакува в това число и Възраждане, с която са много сходни, с оглед на това, че малко или много им предстоят и местни избори. Но те са при положение, че има такова солидно мнозинство в парламента, като добавим и ДПС. Някак си има такъв народ и БСП специално тук не броя Възраждане, са така изтикани в ъгъла на практика и нямат много полезни ходове да дръпнат напред. Но пък Слави Трифонов от време на време пак раздава присъди. Ами, да, ние сякаш свикваме с неговото фейсбук присъствие до степен, в която понякога спираме да му обръщаме и внимание, нали? Говоря за медиите. Това, че Слави Трифонов е казал нещо, спира да е интересно, защото Слави Трифонов успя да стопи собствената си партия до проценти, до които, нали, до последно не се знаеше дали ще влезе в Народното събрание, така че, нали, както се казва жаргонно, е по-скоро безгласна буква. А какъв ще е резултат обаче от това управление за самите партии, за Продължаваме промяната, за Демократична България, за ГЕРБ, за ДПС, не ги броим? Ами, това е добър въпрос, тъй като ГЕРБ, макар и като всяка друга партия да е жива партия, тя си има своя твърд електорат, който остава непроменен, въпреки цялото чегъртане и така нататък. Щети търпят Продължаваме промяната и Демократична България, поне според социологическите проучвания. Предстои, предполагам, да излязат и нови такива преди местните избори. Така че за момента виждаме една стабилна ГЕРБ, въпреки че и част от нейните избиратели не са много доволни от това управление, но пък Борисов продължава така да представя публично нещата, сякаш той продължава да дирижира процесите. Добре, благодаря ви за това участие и за този политически анализ. Пламена Игнатова, гост на Алтернативата. Добър вече сега и на Константин Бачийски, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Той е кандидат за кмет на Бургас от страна на Продължаваме промяната. Здравейте, господин Бачийски. Здравейте, добре. Надявам се и да се виждаме добре. Обещах ви да говорим за корупция, обаче нека да започнем от местните избори. Дотолкова доколкото през уикенда стана ясно, че Продължаваме промяната и Демократична България са се разбрали вече и ще се явят заедно на местните избори. Може ли да кажете по какъв начин? Какво се знае? Да, в петък беше така финализиран преговорите между ПП и ДБ да се явят в национална коалиция, като бяха така изчистени по всички градове, с изключение на Бургас, който очакваме всеки момент да финализираме последното финалното решение. Какво означава за Бургас? Не го разбрах това с Бургас. Какъв е проблема там? Вие сте кандидата на Продължаваме промяната. Има ли възможност те да ви оттеглят или? Продължаваме промяната се ма номинирали, гласували като кандидат за Бургас, но в момента Продължаваме промяната няма да се явява сама на местните избори, ще се явява в коалиция с Демократична България и тече процес по одобрение на кандидатите във всеки един град по-отделно. В много от градовете имаше по повече от един кандидат, т.е. кандидат на Продължаваме промяната и кандидат на Демократична България. В общи линии се изчистиха в цялата страна, поне към петък. И оставихме една така вратичка за изчистване на Бургас, т.е. как ще се явяваме? Бургас ще знаем, говоря от гледна точка на кандидат за кмет, ще се разбере в следващите дни. Тоест, възможно е вие да не сте кандидат за кмет на Бургас, така ви представих в началото, просто защото знаем, че Демократична България не ви харесват, честно казано. Даже привърженици ви наричаха хомофоб през лятото. Да,
Това е така, смисъл, че ме наричаха хомофоб, въпреки че нямам нито едно хомофобско така, изказване или действие. Нали, това е просто едно етикетче, тъй като хомофоб означава да мразиш някой, пък аз не мразя никой, но от демократичната така, общност имаше тези, че аз може да не съм хомофоб, но не съм харесвал геовете или по-скоро не съм работил за правата на ЛГБТ общността, която аз така смятам, че човек трябва да може да избира каузите, за които да се боря. Аз съм доста толерантен, никой какво се прави в спалната, нали, смятам, че е негов личен проблем. И, Не, нали... да не вървим към тази тема. Въпросът е, че те не ви харесват и не одобряха вашата кандидатура. И затова се чудех доколко е възможно Продължаваме промяната да ви оттеглят. А между другото, питам Няма толкова става задълбочено, въпрос. защото срещнах в медиите някакъв вариант. Вие да сте кандидат кмета на Продължаваме промяната, Демократична България да си издигнат свой кандидат, пък да имате обща листа за общински съветници, нещо подобно. Имаше по медиите, не знам доколко е вярно, има ли такъв вариант, обсъждан ли е? На въпроса дали ще бъда кандидат за кмет в община Бургас, отговорът е да, ще бъда, независимо под каква форма. Тук това, което предстои да уточним, е дали бих могъл да бъда кандидат не само на ПП, и на коалицията ПП-ДБ, нали, или трябва да се явяваме като по друга форма. Затова казах, че Бургас Тоест, ще обсъждано бъде. е това да имате двете коалиции, да имате какво? Отделни кандидати и една Да. обща листа за общински съветници. Това няма ли да Да. затормози хората, жителите на Бургас? Да, обсъждане е такъв вариант и съответно абсолютно сте права, че това би затормозило гражданите на Бургас, на господавателите. Затова казвам, че все още Бургас не е финализиран на 100% и си дадахме така още няколко дена допълнително да уточним как и под каква форма ще се явяваме в Бургас, говоря от към гледна точка за кандидат за кмет. Нали, не, то, нали, аз така или иначе съм се готвил за тази битка доста години. Бях мандатът общински съветник. Кандидатурата ми е обявена доста така отдавна, нали, т.е. е заявена, че ще бъда кандидата на подкрепено продължение промяната, така че това нещо продължава и за напред. Търсим възможност дали бихме могли да се обединим заедно с Демократична България около тази кандидатура или съответно Демократична България под някаква друга форма ще издига друга кандидатура. Не успявам да се ориентирам защо е толкова важно вие да се кандидатирате за кмет на Бургас. Веднага ви давам примера с Веднага ще ви Пловдив. Там обясня. хората очакваха Манол Пейков също. Между другото, около неговата кандидатура също има голямо напрежение. Очакваха той да е кандидата за кмет, но от събота и неделя разбирам, че коалицията издига друг човек, математик. Аз ще ви обясня. Нали, за мен, да ви кажа честно, не е толкова важно дали ще се кандидатирам или не, но единственият ми мотив да го направя това нещо е икономическия подем на региона, за който аз работя от 2015 година, когато създадохте наречения план Ама Бачийски. Димитър Найденов сигурно също ще каже, че ще работи за икономическия подем на района. Кмета, кандидат на Ами да ви ГЕРБ кажа също. честно, аз не съм видял Димитър Найденов да работи в тази посока. Нали, смисъл, аз познавам неговата дейност и отпреди това. И да ви кажа честно, хората поне в региона знаят моите битки за спасяването на Равнец и изграждането на индустриална зона, статутна свободна безмитна зона, собствено карго летище, която между другото влезе в програмата на правителството на кабинета Петков в точка 18 на економическата програма, която миналата година, когато имаше правителство, начало на Кирил Петков. Хората знаят моята битка за запазване и за разширяване на пристанище Бургас и нещата, които съм правил. Хората в региона знаят за свързаността на Бургас с Турция, Малко Търново, разширяване на този пункт и така нататък. И т.е. всички останали точки от плана Бачийски, в който аз не само съм ги измислял през тези години, но съм се и борил за тяхното развитие. Господин Бачийски, обаче на миналите избори не успяхте, нали? Не получихте подкрепата на хората. Защо смятате, че този път хората ще повярват в плана Бачийски Да, минал... и че коалицията ще се представи по-добре с вашия?
с вашата кандидатура? Да, на миналите избори през 2019 година, още при създаване на Продължаваме промяната, политическа партия Средна европейска класа, на която аз съм председател в момента, беше трета политическа сила в местния общински съвет след ГЕРБ и БСП. От тогава и мина много време, случиха се много неща и Росенец, и капитан Андреево. Тези проекти, които бяха на идейна фаза, не успяхме да ги предвижим, въпреки съпротивата на местната власт, на някои институции държавни тогава, но най-вече на местната власт. Специално Равнец го спасяваме три пъти за последните 4 години. И аз в един момент си казах, защо трябва да се боря с тази местна администрация, ако мога в един момент да оглавя и да накарам тази администрация да работи само единствено в тези проекти, които ще дадат възможност за икономически просперитет на региона и ще задържат не само младите хора да остават в града и в региона, а защо не да върнат и част от хората, които вече са напуснали Бургас и Бургаска област. Така че кметското място за мен не е самоцел, то по-скоро е инструмент за постигане на тази програма, която написах през 2015 година и за която вече 8 години се боря да реализирам. Както казах, ключовият момент беше, един ден стоях и си казах, няма смисъл да се боря с тази администрация. Те между другото искаха да продадат летище Равнец тук миналата година и то за фотоволтаици на цена на квадратен метър по-малко от килограм краставици към миналата година. Нали, нещо, в което държавата е вкарва стотици милиони. Това е пак едно безобразие, което за моя най-голяма радост успях да го спра. Това беше втория път, когато спасявахме Равнец. Тази година отново го спасихме. Той е път по съдебен ред, пак на друг инвеститор в кавички, на който се оказа, че е свързан с представители на ДПС и с те инвеститори с огромни задължения в НАП. Искаха да вземат пак летище Равнец. Кой е той? Ами фирмата, може да видите Бърт Искара, че кандидат инвеститора, който иска да вземе летище Равнец, неговата майка е била евродепутат от ДПС, просто забравих името как се казваше самата жена. Да, има ли опасност обаче коалициите да се разпаднат? От една страна, коалицията Продължаваме промяната, Демократична България. Сътресение, споменах за Пловдив, знаем за сътресението в Бургас, обаче днес областния координатор на Да, България в Пазарджик е напуснал. Пак не съгласен с кандидатурата на Продължаваме промяната в района, освен това казва, че вие доминирате над Демократична България. Аз не виждам какво странно има ПП да има повече кандидати, нейните кандидати да доминират, тъй като това е по-голямата формация в тази коалиция. Ако видите последните избори, на които двете коалиции са се явявали на 2 октомври 2022 година, вие ще видите, че съотношението на гласовете са 3 към 1. Тоест съвсем нормално е Продължаваме промяната да има по-голяма роля в една обща коалиция. Това не става дума като брой на кандидати, а въобще при взимането на всякакви решения. Всички тези кандидати за кметове, които бяха обявени до момента, те отгоре ли бяха спуснати или дойдоха като предложения от местните организации? Имаше процес на номинация на кандидати от местните организации, включително и за мен в Бургас. Имаше съответно номинации, така се е случило и в градовете и в останалите градове, за които знаем съм запознат. Всяка от формациите си е издигнала собствен кандидат. Някъде има постигане на съгласие, някъде по други градове има противоречия между формациите, но доколкото знам към петък миналата седмица, тези противоречия бяха изчистени почти за цялата страна, с изключение на Бургаза, къде се дарахме още 2-3 дена финално да вземем финалното решение. Тоест, коалицията Продължаваме промяната, Демократична България е стабилна. Това ни казвате. Ами, към сегашния момент аз не виждам нещо. Добре, а коалицията ГЕРБ Продължаваме промяната, Демократична България, колко стабилна е пък тя? И да минем към тази тема, за която ви поканихме. Не забравихте ли темата за корупцията,
за войната с мафията. Не го чуваме ни от Народното събрание вече да се споменава. Какво стана? Да, аз го... Влязохте в коалиция с ДПС. Ами, аз лично като Константин Бачийски мога да кажа, че не съм влязал нито в коалиция с ГЕРБ, нито с ДПС, тъй като съм единственият народен представител от ППДБ, който не гласува за състава на правителството. Не знам дали ви е известно този факт. И то не гласува за състава на кабинета заради влиянието на ГЕРБ и на ДПС. Ама, господин Бачийски, вие сте част от Продължаваме промяната Демократична България, нали така? Не се опитвайте да се измъкнете. Нали? Вашата коалиция е в коалиция с ГЕРБ, както и да я наричате, не коалиция. Освен това е много интересна ролята на ДПС. Да, тъй като сме да твърдя, че имам така достатъчно информация за процесите, които протичат, затова лично аз не подкрепих това правителство, точно заради очакваното влияние на ГЕРБ и на ДПС върху него. Нещо повече, аз не подкрепих гласуването за Бойко Борисов и за Делян Пеевски за комисиите. Когато не разбрах, прощавайте, че ви прекъсвам. Извинявайте, че ви прекъсвам, не разбрах. Какво е влиянието на ГЕРБ и ДПС върху Продължаваме промяната Демократична България? Може ли да изясните? Не, аз не казвам върху... Аз не казвам върху ППДБ влиянието, а влиянието върху кабинета. Както знаете, този кабинет, нали, публична тайна е, че върху него и върху избора на кадри, освен продължение промяната ДБ, някакво влияние се оказва и от страна на най-малкото на ГЕРБ, а според мен през ГЕРБ и на ДПС. И за това казах, че това беше една от причините, заради които не подкрепих този кабинет. Единственият народен представител от ППДБ, който не е гласувал за този кабинет, не гласувах и за няколко други решения. Аз не подкрепям решения, които увеличават влиянието на ГЕРБ и на ДПС върху управлението на страната. Забравихте ли за корупцията, имунитетите, в което беше обвиняван ГЕРБ, ДПС, Магницки? Къде изчезна всичко това? Значи, лично аз не съм забравил. Даже днеска работя по корупционен случай с така особено голям материален интерес. И между другото, не знам дали сте гледали, но по някои медии го отразиха, когато дадаха комисията по антикорупция да бъде... дадаха на ГЕРБ, аз казах, че това е все едно, че да назначиш педофил за начален учител, тъй като голяма част от случаите, които сме гледали на комисията по антикорупция, засяга периода на управлението на ГЕРБ или лица, които са свързани с ГЕРБ и ДПС. Затова аз казах, даването на тази комисия, антикорупционната, парламентарната комисия по антикорупция на ГЕРБ е само, че назначиш педофил за начален учител, така че ако сте следили моята дейност, вие ще ви би трябвало да сте видели. Пак се опитвате да се измъкнете, ако говорим за този закон, антикорупционния закон, на първо четене беше приет проекта на ГЕРБ, нали? Това знаете също. Който не се различава много от този на Продължаваме промяната, но така или иначе на ГЕРБ проекта беше приет. Да, това е абсолютната истина, че проекта на ГЕРБ беше приет и то заради процедурни фатки в... По време на гласуването би трябвало обикновено, когато имаме няколко законопроекта, на първо четене ги гласуваме заедно, анблок, и се прави общ законопроект, в който отива на второ четене и вече се счита детайлите. За съжаление, ГЕРБ не подкрепиха предложения закон от ПП и затова на тяхния закон би трябвало т.е. очакването беше двата закона да бъдат гласуване на първо четене, се направи общ законопроект, но колегите от ГЕРБ, така не знам защо в последния момент, не подкрепиха предложението на ПП. А сега как ви върви тази дискусия? Утре има заседание, между другото, в което би трябвало да продължите работата си по приемането на второ четене на въпросния закон за корупцията. Да, има доста корекции и поправки по този закон, които ще видим кои от тях ще успеят да минат в зала, нали? Т.е. има първо комисия, след което ще влезе законопроекта за второ четене, и да ви кажа честно, докато не мине второ четене, аз не бих могъл да коментирам този закон, защото дявол е в детайлите, а много често на второ четене законите се трансформират корено с такива дребни поправки, и какъв ще бъде духа и формата на закона, ще видим след минаването на закона на второ четене в зала.
И как ще изглежда борбата ви с корупцията на цялата коалиция? Да, Бошков се върна. Какво виждате вие за този знак и чувствате ли го като заплаха, защото в крайна сметка той каза, че се е запътил към управлението? Да ви кажа честно, аз не виждам господин Бошков да, като каквото и да е притеснение. Аз даже нали, бих се радвал, ако той наистина и пред прокуратурата и в съда потвърди тези думи, които ние сме слушали да казва онлайн във връзка с корупционни действия в, на лица, свързани по време на управлението на ГЕРБ. Аз обаче леко се притеснявам да не би да има някаква нова, така, някаква нова задколисна договорка, тъй като, както видяхме години наред, Васил Бошков не беше в България и не се прибираше. Изведнъж нали, реши да се връща. За мен, честно да ви кажа, така все още е странно и се чуди какъв би могъл да му е, да е мотива да се върне точно сега. Но така бих се радвал много, ако всички тези неща, които ги беше заявил от Дубай, ги потвърди пред българските власти и пред българския съд, което би могло да даде възможност за финализиране на производства срещу, включително срещу Бойко Борисов. Аз, между другото, съм един от депутатите, които добре, чете, а при цялата претенция материалите покрай Барселона Гейт. Понеже времето, да, сам, понеже времето направи. Да довърша за Барселона Гейт и за Бойко Борисов. Както знаете, от бившия главен прокурор Иван Гешев материалите бяха вкарани в парламент. Аз съм от хората, които ги е чел и смятам, че там вътре има достатъчно подробно и достатъчно детално описана информация, които дадат обосновани предположения нали, за извършени престъпления. Така че аз бих се радвал. Добре, Бойко Борисов без имунитет ли е? Имаше заявки, че дават си имунитета и той е Кирил Петков, обаче факт ли е това вече? Има ли подадени такива заявления, знаете ли? За Кирил Петков знам, че си е подал искане за сваляне на имунитета, тъй като в момента, в който той си подаваше това искане, аз бях в деловодството на Народното събрание и четях материалите по Барселона Гейт, когато той си входира заявлението, така че за него съм сигурен, че той го входира в деловодството на Народното събрание. За Бойко Борисов нямам идея дали го е входирал или дали е направил това, което доказа, или просто то останало само на думи. Добре, при цялата претенция за почтенност оказа се, че Алексей Петров е участвал в сглобяването на това правителство или поне е осъществявал някаква логистична дейност. Как го коментирате този факт вие? Какво знаете? Аз да ви кажа, Алексей Петров не съм го виждал никога през живота си, въпреки че съм, така може да се каже, от вътрешния кръг на Продължаваме промената от хората. Никога не съм го виждал да присъства на каквато и да е среща. Така че не мога да коментирам изобщо дали какво влияние би имало, дали логистично или изобщо дали има някакво влияние върху не сте чували, а за бащата на Кирил Петков? Бащата на Кирил Петков него също спряга, че участва много в управлението на държавата. Да изясним и този казус. Аз да ви кажа честно, да, не съм видял никъде да оказвал каквото и да е влияние бащата на Кирил Петков. Нали, той е съвсем нормално е да се грижи, да се притеснява за сина си. Достатъчно много натиск и заплах имаше към Кирил Петков през последната година и половина-две. Така че съвсем нормално е баща му да ме за кого се притеснява. Доколкото знам, нали, човека чисто по-човешки се притеснява за детето си, нали смисъл. Аз лично не съм го видял да оказва влияние върху взимането на политически решения. Знам решенията как се взимат, как се обсъждат, в какъв формат е на някои от решенията. При самото обсъждане и взимане съм присъствал и аз. Но никъде не съм видял нито бащата на Кирил Петков, нито Алексей Петров. Времето ни изтече. Моля ви наистина за една оценка как се справи държавата с бедствието в вашия район, Бургас. По шестобалната система колко давате? Тя държавата отреагира така сравнително адекватно на последствията от кризата, но по-големият проблем е къде беше държавата през годините назад,
когато можеха тези последствия да бъдат предотвратени. Както знаете, тук един общински съветник от Царево Емил Пейчев се казва, години наред подаваше сигнали точно за най-различни институции, точно за това, което би могло да се случи и което се случи на практика. Много от тези сигнали бяха неглижирани от някои от държавната. Сега виждаме последствията. Да, за съжаление, трябва да сложим тук край на този разговор. Благодаря ви. Това е финалът на Алтернативата. Благодаря за доверието и подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Предаването се излъчва с помощта на вашите дарения. Завършвам с спомен думи на Георги Марков на 11 септември преди 45 години. Писателят издъхва. Ето какво пише той. Изпитвам желание, което ми заповяда да не отстъпвам моята България. На онези, случайните хора, които случайно са се родили в нея. Случайно живеят там и случайно ще си отидат, защото нито я познават, нито я обичат, нито ги е грижа за нея. Защото са слепи и прости слуги на чужда воля и чужда страна. Да не отстъпваме България. Спокойна вечер!